Готови ли сте? Много бързо трябва да се преместиш в окопа. Даже мога минеш тук по пътя, да не те виждаш, че отиваш там. Защото окопа прива перфектно отдолу. Отдолу идва ли някой от окопа, много трудно. Добре. Те докато тръгваме, вече ще съм окопа. Хайде! Готови ли сте? Чакай. Вие къде видяхте дърветата? Аз ще ме тук дърветата. И после ще преместим надясно. Директно нагоре да ги заобиколя отгоре. Ево тук по край пътя и ще заобиколя гората. Да, но те могат влезат в гората доста дясно на мен, не мога да ги видиш. Те не виждат отвънка, не се вижда нищо в гората. Аз нали бях първ сега там. Горе в окопа и нищо не виждам вътре в гората. Те се набутат всичките тук в окопа. Ой, горния. Айде. Да, двама са в опа. Не се покрий, двама в окопа и един в базата. Двама в окопа. Двама са. Боби. Двама. Няма как.
Един ли им от вас? Един ли им от вас? А, няма смисъл. Ай, отдалече. Не, отдалече, бе. Мой каза да си даде тек, да видиш къде. Край! Не! Яко! Къде мина, бе? Моята пътек! Айде, сели ме по камъните. Айде, то белия камък да се. Кое? Кое? Чакай, излезе много. Чакай до. Моника! Моята пътечка. Не, аз ви го полих отдолу. Ей, тук внимай, защото има уси. Батривото гадно. Как виждаш, да ме стреше? Оттам от него, виждаш ли? Не, аз не тук. Не, тук накрая, не беше ли питал? Аз бях там. Той не беше там, Аз бях точно тук, ама не стрелях. Аз не се покавам, защото само се покавам и надо не топчета и само с това стреля. Колко по... Отваряш се? Ела, Моника, ние не стреляме къде. Дай, не ги събирай. Топчета не събираш. И сам ти каза, отваряш, не ти изпад. Айде, ла, сега стреляме поне камък колко ти е. Айде, ла, камък. Сега целиш поне камък тази. Белия камък. Ела се нали до някой брат. Май усите. Да, то тук и на това. Ако паднеш, това ти гязва. Тук е вати терена, с сви. Виж, остане копче. Страшно се щетите, не знаеш. Не знам, не пай се момичка, ето удари коста. А, да, вярно. Да, тя къде е заебал. Да. Ще ударим една. Я право с нея. Да. Аз идем там не крити, а тук бъдеш на тия такова. Да.